От 1 декември тази година няма да можеш да влизаш свободно в центъра на София. Шофираш стар автомобил, това видео е за теб. Сега ще ти разкажа какви са новите ограничения в София. От 1 декември 25 до 28 февруари 26 година в София действат нискоемисионните зони. Градът се разделя на малък ринг, в който са забранени автомобили от първа и втора екогрупа, и на голям ринг, където са забранени автомобили от първа екогрупа. Ако искаш да научиш повече за екогрупите, пиши долу в коментарите. И да не забравя, има над 180 камери, с които се глобява автоматично. И да, ако нарушиш, ще бъдеш глобен. Глобите започват от 50 лева. Пести си глобите, бъди подготвен. Провери каква е екогрупата на твоя автомобил и дали изобщо можеш да влизаш в центъра на град София. Ако нямаш екогрупа, заповядай при нас и ние ще я проверим. Предлагаме услугата определяне на екогрупа. Очакваме ви!